Какви плочи да изберем за банята? Ти знаеш ли какви машини трябват за това, бе? Луд ли си? С тия кокали да се мащаш. Да. Това е като кашкавал, бе. Това с макетно нож, че го реже. Много люд, бе, шефе. Това къде го режеш, къде се пука, луд ли си? Глей са, тия не са за бани и за наклони да ти обясна. Ако не знаеш, сега ще ти покажа. Тия ела ти ги режи. Не, това няма да го барам даже, бе. По-криви нямаше ли, бе? Ела да ти продам едни хубави инструменти и ще се родиш. Не бъди турба майстор. Бягай от тука. Ролите озвучиха артистите. Пускай пак. Пуснали. Големи плочи. С две думи, турба майстор.